Намирам се в есен Рила и съм тръгнал от Цепеше към магичната Мальовишка долина. Само че няма да се качвам към връх Мравица днеска. Къса деня няма да има време за маршрута, който съм планувал. Времето е прекрасно, въпреки че температурите са около 0 градуса. Прогнозата е за един много хубав, спокоен слънчев ден. Есенен, хубаво лято късно. И мисля да направя един кръгов маршрут. Хижа Мальовица, втора тераса, Пените, от Пушки връх, Мечит, хижа Мечит и обратно. Дългичък маршрут. Не съм го минал това маршрут. За първи път ще ходя към Мечит. Надявам се на един хубаво спокоен ден да се насладя на Рила планина. Всичко да е наред. И така. Очакванията са за страхотни гледки. Подминах втора тераса и сега се качвам с наслов Бак и Връхловница. Зад мен, ето тук зад мен, изключително красивият и рядко посещаван връх Малка Мальовица. Едно страхотно панорамно място, но до там няма много лесен подход и масово хората го подминават. Не е известно място за катерене, а всъщност е страхотно красив връх.
Намирам се под североизточния хребет на катерачния обект Злия зъб. Тук нагоре. Оп. И точно на горната част на Белия голей. Изключително стръмно място. Може би към километър денивелация има до Киегова поляна. Минах Сламбак и пътя продължава към Върхоловница. И най-интересният участък за деня следва всъщност. От Ловница, Купените над Страшното езеро и Лопушки връх. Това е най-техничният участък и труден на маршрута за деня. Времето е страхотно за сега. Слънчево, лек ветрец, спокойно. Прекрасен ден в есенна Рила. Току-що подминах връх Голям Купен, който със своите 2731 метра е с цели 2 метра по-висок от връх Мальовица. И всъщност е най-високият връх тук, в Мальовишкия циркус. Място е страхотно тук. Ловница има великолепни гледки към Злият зъб, към Орловец, към Мальовица. Следва връх Малък Купен, който е надвиснал над Страшното езеро. Но аз днес няма да слизам там. Ами ще се направя
около Пушки връх, където все още не съм бил. И разбира се, да е малък мечит. Времето е великолепно. Гледките са страхотни. Страхотен ден. Кристалните води на страшното езеро и заслон страшното езеро. Също така, аз трябва да катера върху Попова капа. Тук има сега едни междинни спусъгани и качвания между върховете. Може би ще е така до мечит. Сега е Попова капа, след това има спускане. Има качване към Пушки връх, пак спускане. Качване мечит и така, преди спускането към хижата. Преходът продължава на приятен флек. И съм точно над Попово капско езеро, което запомнящо се място за мен заради срещата с Мецана от лятото. Надявам се да е единствената. Че днес съм самичък. Доста неприятен участък след разклона Брасъл. Трябва да се следва внимателно маркировката. Лесно се губи пътеката в този клек. Последни метри връх Попова капа. Страхотна гледка към Мусала. Иначе, ето, последната кота. Най-после време е за малко бягане, че до сега беше само туризъм. Вече съм на Кайзеровия път, малко преди връх Мечит. Качвам се към него. Надявам се, това е последното качване за деня. Стига толкова денивелация плюс. И дано да не след това само спускането към хижата пусна по-бързо, че и нещо водата ми намаля. Малко, а тук няма. И надявам се стигна по-бързо до хижата. Да презаредя. Тази табелка казва защо е построен този път. А именно суетата на един човек, наречен български княз, за съжаление.
този труд не знам колко, най-вероятно стотици хора. Тук използвам само единствено, за да може този самозабравил се господин да си направи една разходка с прислугата, както е написано на тази табелка. Но това е положението. Времената, за съжаление, не са се променили много тогава. В днешно време е същото, само подробностите са различни. Подсичам връх Голям Мечит и се наслаждавам на гледката към Мусала, Ястребец, скакавците. До върха мисля да не се качвам, тъй като доста напредна времето, вижда се сравнително бавно. И не искам да ме хваща тъмната част на денонощието. Доста е студено вечер. И с това чакам така дългоочакваното спускане да настъпя малко надолу и да стигнем до хижа Мечит. Там са на 20 км за деня. След това имам още 10 до Цепеше. Не малко, едвам се пропълнил до тук маршрута. Аз съм направил около 5 часа. Така че време много няма. Но пък денят е чудесен. Бърз пит-стоп, хижа Мечит, един чай, презаредих вода, че бях на 0 и сега съм в една супер приятна борова гора и трябва да настъпя за да стигна по светло до Цепеше. Там са около 10 км. Надявам се за около час и половина да ги взема. Около половин километър съм от Цепеше към финала на деня. Кръгче е един страхотен маршрут, силно го препоръчвам.
Естествено, откритата част горе няма какво да коментирам. Последните 10 км между другото от Жемечит до тук до Цепеше в една прекрасна борова гора, която идва супер след много часове на открито горе на билото и страхотен кръгов маршрут. Някъде към 30 км. Не знам точно с колко денивелация ще излезне. Може би някъде към 2,5. Не знам. Изискващ тейчък маршрут, да. Само горе по билото. Ловница, Акопейните, Опушки връх. После покрай Мечит. Тежък маршрут. Но пък след това от Жемечит насам е изключително приятно за бягане. С лека денивелация тук-там е хубав финал на този хубав ден.